Здравейте, приятели, аз съм Слави и днес имаме специален гост в моето шоу и то е Huawei P20. Здравей, разкажи ми нещо за себе си и какво правиш тук? Слави, времето за моето тегляне наближава. Верно ли? Някой ще те спечели напълно, безплатно? Да бе, направи клип по този случай, съвсем ли си забравил? Хора, верно бе, заедно с Ardes раздаваме чисто нов Huawei P20, който ще отиде при един от нашите зрители. Ако все още не сте се регистрирали, искате да го спечелите напълно безплатно, спокойно, имате своя шанс, регистрацията тече до 30 юни. Тези, които вече са се регистрирали, спокойно, вие участвате в томбулата и можете да затворите този клип. Но всички, които сега идват и разбират те първа, че раздаваме Huawei P20, останете с нас, защото може да си го спечелите и вие. Трябва да направите три прости неща. Първа стъпка – да се абонирате за канала ни The Clashers. Второ – да харесате текущото видео и да напишете долу в коментарите хаштаг ArdesTheBest. И трето – да попълните един формуляр, чийто линк ще откриете в описанието. Това е цялата работа, хора, напълно безплатно е и вие вече сте участник. Теглянето на този страхотен смартфон ще се състои на 2 юли от 8 часа абсолютно наживо в канала The Clashers. Повтарям, 2 юли, 8 часа в The Clashers. Направете си ремайндъри, аларми, някакви известия да видят какво щете, защото абсолютно наживо ще изтеглим победителя и ще се опитаме да се свържем с него по телефона, да видим първата му реакция и дали ще се зарадва. След това телефончето заминава за Ardes, които поемат инициативата и го изпращат при щастливеца. Та така, скъпи приятели, с това кратко видео исках да ви напомня, че томбулата все още тече. До 30 юни е крайният срок за записване. Не го пропускайте. Първо, абонирайте се за канала. Второ, харесайте видеото и коментирайте с ArdesTheBest. И трето, попълнете формуляра от линка в описанието. Инструкции има в предишното ми видео, горе в дясно. Ако се срещате някакъв вид трудности, последвайте линка, там обяснявам всичко. Та така че, хора, бързайте, действайте по стъпките, абонирайте се и харесвайте видеото, защото ще продължаваме с тези страхотни giveaway заедно с ArdesBG. Чао сега от мене и до нови срещи!